Точно ли си? А? Нормално ли си, кажи ми? А? Защо не ми сбориш? А? Амеро? Ви каква си, какъв циганка? Що ме гледаш така ментьорски? Амеро? Виж каква си? Ти си чеш ли, маме? Защо ме така гледаш? Добре. Що мам да ще я паш? Какво си бил со мной? Стой на нея. Чего вы сидите? С кем вы? Каспер не го дире.